Има мотори и има Yamaha R1. Мотор, който не просто върви с мощ, а и с стил. Когато чуеш името R1, знаеш, че говорим за нещо специално. Икона, която променя правилата още от 90-те и продължава да го прави с всяко ново поколение. Здравейте, маниачета, днес ще ви прекарам през всяка една фаза на Yamaha R1. От първите модели до последния. Ще разгледаме всяка голяма иновация и ще видим как всеки модел отговаря на изискванията на времето си. Да започваме. Преди да преминем към всички модели на R1, трябва да кажем няколко думи откъде идва идеята за създаването на този модел и кой е главният виновник. Идеята се ражда през 90-те години, когато инженерите и дизайнерите в Yamaha решават, че е време за радикална промяна в суперспортния сегмент. Един от основните хора, стоящи зад R1, е главният инженер Кунихико Мила. Неговата визия е проста, но доста предизвикателна – да създаде мотоциклет, който буквално да разбие представите за баланс между мощност и тегло. Той иска да създаде мотор, който да бъде значително по-лек и по-компактен от предшествениците си. Мила и неговия екип също така искат да създадат мотоциклет, който не само да се отличава технически, но и визуално. Външният вид на R1 е създаден за да внушава агресия и скорост. Екипът работи върху аеродинамиката и дизайна на теглото така, че моторът да изглежда динамичен и мощен дори в покой. Сега вече спокойно можем да преминем към еволюцията на R1 през годините. 1998 първата Yamaha R1 излиза на пазара и целият свят на мотоциклетите затаява дъх. С мощен 998 кубиков двигател, който генерира 150 конски сили и максимална скорост от около 280 км в час, този мотор комбинира мощ и лекота по начин, който никой до тогава не си е представял. Теглото му е около 177 кг, тежестта на двигателя е разпределена така, че моторът е не само стабилен, но и изключително маневрен. Още от първите тестове R1 се превръща в легенда. Това е моторът, който накара конкурентите да преосмислят своите модели. През 2000-та година Yamaha правят сериозни промени и допълнения. Тялото на R1 става по-леко и гъвкаво, а мощността на двигателя остава на 150 конски сили, но максималната скорост вече достига 285 км в час. Теглото е намалено до 175 кг. Изпускателната система е усъвършенствана с нов титаниев катализатор, който не само помага за по-добро охлаждане, но и намалява вредните емисии. Новите по-остри фарове придават на мотора агресивен вид. Този R1 беше не само мощен, но и изглеждаше готов за действие. – 2002 година е тук, а R1 става още по-мощен. Yamaha увеличава диаметъра на тросовете клапи, което позволява на двигателя да генерира 150 конски сили и да достигне максимална скорост от 290 км в час. Теглото остава около 177 кг. Двигателят предлага по-бърза реакция на газта, а компресията е настроена да поддържа висока мощност дори при по-екстремни обороти. Рамата е по-тясна, което дава по-добра аеродинамика и по-добро управление. Този R1 е един мотор, който обожава завоите и неговата стабилност е точно това, което мотористите обичат. 2004 година е времето за големи иновации. Yamaha включва новата система X-Up за променливо газоразпределение, което помага на R1 да предложи още повече мощност. Мотора разполага с 180 конски сили и максимална скорост от около 295 км в час, а теглото е около 178 кг. Двоите изпускателни тръби под седалката не само изглеждат супер, но и помагат за по-добро разпределение на тежестта. Новите алуминиеви колела и оптимизираната рама правят този R1 истинска магия за каране. Влизаме в 2006, а Yamaha добавя нова голяма иновация – Ride by Wire. Системата за електронно управление на дросела YCCT дава пълен контрол над ускорението и осигурява много по-гладко и прецизно подаване на газ. Моторът генерира 180 конски сили и достига максимална скорост от 299 км в час, като теглото му е около 177 кг. Вместо обичайните жила, този R1 разчита на електронен сигнал, който прави реакцията мигновенна. Освен Ride by Wire, Yamaha добавят инвертирано предно окачване и обновена рама, които правят пето поколение на R1 още по-стабилно и предсказуемо. Това е мотор, който се кара с лекота и доставя истинско удоволствие на пътя. Идва 2008 и Yamaha отново променят правилата. Този път с кросплейн коляно вал, взаимства директно от MotoGP.
Новият вал прави двигателя по-гладък и премахва част от вибрациите, което осигурява още по-добро сцепление в завоите. Може да изберете различни режими на каране в зависимост от условията. Мощността е 182 конски сили и максимална скорост е около 300 км в час, а теглото е около 206 кг. Всяка минута върху този R1 е удоволствие. В 2015 Yamaha R1 отново надминава себе си. Вдъхновен от състезателния YZR M1 от MotoGP с 200 конски сили и електронна система IMU, този R1 е наистина готов за писта. Максималната скорост достига около 320 км в час, а теглото е около 201 кг. IMU технологията контролира всяко движение на мотора, осигурявайки прецизност във всяка маневра. Освен това, мотора има нова рама, която го прави още по-лек и стабилен. LED фаровете му придават агресивен вид, който прави впечатление на всеки. Последното поколение R1, представено през 2020 година, Yamaha добавя още по-усъвършенствани електронни системи за контрол. С Launch Control и Anti-Wheel режимите имате всичко необходимо, за да се насладите на мотор с пълна мощност. Мощността остава 200 конски сили, максимална скорост достига около 320 км в час, а теглото е 201 кг. Двигателят е оптимизиран за по-висока ефективност и отговаря на екостандартите Euro 5. Това поколение Yamaha R1 вече е не само състезателна машина, но и перфектно пригоден за шосейно каране на мотоциклет. Манячета, това беше историята на Yamaha R1. Надявам се, че ви е било интересно да видите как този мотор се е променял през годините. Как всяко поколение е внасяло нещо ново и вълнуващо. За нас, феновете на Yamaha, R1 е повече от машина. Тя е съкровище, което носи невероятно удоволствие на пътя. Тя е легенда и поне за мен е абсолютно удоволствие на две колела. Има нещо специално в начина, по който Yamaha съчетава мощност и дизайн. Като горд собственик на пето поколение R1 мога да ви кажа, усещането е неописуемо. Това не е просто мощност и скорост, това е усещането, че си пълен контрол и синхрон с мотора, че всеки завой, всяка права са създадени точно за теб и може би точно това прави R1 толкова специална. Тя е създадена за тези, които живеят, за да карат. Благодаря ви, че гледахте това видео. Ако и на вас историята на R1 ви действа вдъхновяващо, не забравяйте да се абонирате и да оставите едно харесване. А ако сте от тези щастливци, които притежават R1, споделете в коментарите кой модел карате или просто споделете защо обичате своята Yamaha. Благодаря ви за вниманието, чао и до следващия път.